Добро утро! Днес ми е свежо, цветно, пеперудено и тъй като се събудих в супер настроение, искам да зареди твоя ден по този начин. Днес ще ти прочета един текст, който има силата да промени живота ти. Слушай го всяка сутрин и ще усетиш неговата невероятна сила, защото деня се познава от сутринта. Ще прочета този текст направо от моя сайт milenagoleva.com. Това е текст, който е споделен стотици хиляди пъти. Но реших, че можем да направим така, че да започваме деня си заедно всяка сутрин. Аз лично ти препоръчвам сутрин да се събуждаш с него, да пиеш кафенцето си с него. Включи си го някъде в дневния ритуал, поне в продължение на 21 дни. И така. Опитай се да почувстваш този текст като твой и да го преминеш през твоето сърце и през твоите усещания. Днес, като се събудих рано сутринта, аз изведнъж осъзнах, че днешният ден ще бъде най-хубавия в живота ми. И отхвърляйки всички съмнения, реших, че целият ми ден ще бъде празник. Днес реших, че ще си благодаря за това колко прекрасен е моят живот, за всичките ми победи и постижения, вдъхновения и благословения. И разбира се, за всички трудности, които съм имал, все пак те ме направиха по-силен и по-силен. И този ден ще живее с високо вдигната глава и щастливо сърце. Ще бъда благодарен на Вселената за всички простички неща, които ме заобикалят. За утринната роса, за слънцето, облаците, моретата, реките, въздуха, горите, дърветата, цветята, песните и птичките. Днес аз ще бъда най-внимателният човек на света. Днес ще бъда внимателен и със себе си. Ще направя нещо разкошно за себе си. Днес също така ще споделям радостта си с хората около мен. Благодарение на мен, днес някой ще се усмихне. Ще сътворя нещо необичайно и добро. За напълно непознат за мен човек, ще подаря най-искрения комплимент на някой, на който по някаква причина му е тъжно. Ще кажа на детето, че е един много специален човек. Днес съм готов да простя. Днес ще съм свободен. Аз знам, че като прощавам на себе си и другите, ще бъда свободен. Прощавам и се освобождавам. Днес ще мина през деня си, през енергията на лекотата. Ще чувствам лекота, ще излъчвам лекота. Всичко, до което се докосна днес, ще се превръща в успех с лекота. Днес няма да се тревожа за това, което нямам, а ще благодаря на Вселената за всички магически неща, които имам. Знам и не забравям, че тревожността това е само загуба на ценно време. Моята вяра в собствените ми сили ще ме доведе до моите цели. Тази вечер, преди да отида да спя, ще изляза на терасата, ще погледна нагоре към безкрайното небе, осеяно с милиарди звезди, и ще благодаря за цялото това вълшебство. А когато си легна до вечера, ще бъда благодарен за най-добрия ден в живота ми. Ще се потопя в омайни мечти, ще заспя със съня на щастливо дете, което с нетърпение очаква утрешния ден. Защото днес е най-хубавия ден в живота ми. Защото знам, животът е прекрасен. Да, прекрасно и слънчево същество.
Деня се познава от сутринта. И ако започнеш деня с хубави мисли, с вдъхновение, ако наистина почувстваш всичко това, което ти прочетох току-що, този вълшебен текст, който наистина има силата да промени живота ти. Ако направиш така, че в продължение на 21 дни започваш всяка сутрин с този текст и го чувстваш и го пускаш да докосва дълбините ти, ще усетиш как наистина минаваш през деня си по един различен начин, с една нова нагласа, с едно очарователно намерение и отношение към днешния ден. Ще усещаш как каквото и да минава през деня ти, каквито и нещата ти се случват, перипетии и трудности, ти ще минаваш по-леко през тях, ще гледаш с много повече мъдрост през тях и дори ще се очудиш на себе си с какво спокойствие и мъдрост ще продължаваш напред в деня ти. Защото по-важно е да бъдеш щастлив, отколкото прав и да доказваш на някого нещо. Така че прекрасно, слънчево, вдъхновено същество. Има един разкошен ден, изпълнен с много светлина, с много ентусиазъм, с много настроение, с много очарование. Защото животът наистина е прекрасен. И много вярвам, че те вдъхнових, за да изживееш един истински вълшебен и меден и дъгичен ден. Вълшебен да е деня ти и нека бъде светлина в сърцата, мислите и умовете ни. До скоро! Чао-чао!